Thank you. Много благодаря, уважаеми господин президент. Уважаеми госпожи и господа, искам на първо място да благодаря президента Радев за неговото гостоприемство в София. Преговорите днес са концентрирани върху Балканите, миграцията, шенгенското пространство и Брексит. Нека да започнем с миграцията. България може да се каже, че е най-добрият пример за това как да защитим нашите граници. Забелязаха това още по време на брифинга днес относно ситуацията на границата с Турция и с Гърция. За щастие ситуацията е под контрол. Това доказва колко ефективно действат силите на българските граници, а също така политическото ръководство. За съжаление, ние ще трябва да бъдем бдителни в много дълго време напред. Ние сме решени да затворим пътищата за нелегална миграция и също така сме ангажирани с пълното изпълнение на споразумението между Европейския съюз и Турция. Европейският съюз спазва своите задължения. Очакваме от Турция също така да спази своята част от споразумението. Знаем, че укрепеният граничен контрол в България оказва голям натиск върху бюджета ви. Инвестирахте много средства от собствения бюджет за сигурност за тази задача. Европейският съюз и държавите членки помагат с финансова подкрепа и с бързото разгръщане на европейски операции. Само на границата с Турция имаме около 1000 полицейски служители, които са разгърнати за оказване на помощ. В случай на допълнителни затруднения Европейският съюз също така планира допълнителни мерки за финансиране и е готов бързо да подкрепи България. За мен вие извършите отлична работа на границите си. Това е доказателство за напредъка, който сте постигнали, за да станете част от шенгенското пространство. Много неща вече са били извършени. Мога да ви уверя в моята подкрепа, но знаете, че всичките държави членки трябва да дадат своето съгласие. Ние наистина положихме големи усилия, за да достигнем до това съгласие. Държавите членки вече оказват подкрепа за това България също така да бъде обхваната от високотехнологичните системи по шенгенското пространство. Сега нека да добавя малко информация и за преговорите, свързани с Брексит, тема, която обсъдихме днес. Само неотдавна жителите на България получиха пълното право да работят в Великобритания. Те заслужават пълният ни ангажимент за това, че техните интереси ще бъдат защитени. Нашата цел в това отношение е съвсем ясна. Да намалим до минимум цената и щетите от Брексит за всички европейски граждани, независимо от коя страна идват те. Вие живеете в една ситуация, регион с много предизвикателства, но вие сте в много важна част на Европейския съюз. Европа не е свързана единствено с процедури и средства, но също така достоинство и политика на солидарност. Политическата солидарност означава един за всички и всички за един. Европа винаги ще бъде до вас. Благодаря ви.